Добре дошли в Пловдив, методчета. Този град на Дръжте се. повече от 8000 години. Представете ли си, че когато хората още са рисували по пещерите, тук е кипял градски живот? Има 7 каменни великана. Наричат се тепета. Църквата зад мен е кръстена на покровителката на града, Успение Пресвета Богородица. Това е църквата с най-дълга история в града. Тук се намира първата българска гимназия. Жълтото училище. Античният театър е направен първи век. Предполага се, че през 5 век е разрушен от пожар или от земетресения. #LoveThisPlace